до Софийската полиция. В София е пристигнал на страшимия Георг Васил Иванов Кулчев по прякор Дякон Левски. Представя се за търговец на вълна, организира комитети. Рус, сивок, мъшъв, среден ръст, с черно сако. Да се намери! Така в начално училище Васил Друмев в Пазарджик третокласници се въплатиха в ролите на Васил Левски, Али Чауш, Чиракът Браснар и претвориха с актьорско майсторство случката в Филчовото кафене. Децата избраха да представят кратък мини спектакъл, посветен на безсмъртието на апостола на свободата Васил Левски. Колко време ви отне подготовката? Подготовката ни отне около 2 седмици, много усилен труд и много работа и много голям ентузиазъм. Децата с каква енергия и емоции се включиха? Много присъд се приеха всичко, изживяха цялата тази емоция и резултата наистина е много доволен. А вие на какво учите вашите ученици? Какво е важно да знаят те от нашата история? Освен на възпитание, на навици, да бъдат грамотни българи, те трябва да бъдат и исторически грамотни. Трябва да познават своите герои, своите личности, дали живота си за свободата на България. А Левски мисля, че е най-светлият такъв син на България. Най-заслужил, не че другите не го заслужават, но по неговите дела той е най-заслужилия. Защото ако не знаем историята си, ние няма да имаме и бъдеще. Учениците, облечени в дрехи от преди 150 години, влязоха в ролята на Дякон Левски, както и на останалите персонажи, и пресъздадоха една емблематична за националното ни самочувствие сцена. Самият спектакъл е нещо, което може да ти пресъздаде по някакъв начин това, което се било случвало в миналото. Моята роля е на телеграфист. Какво правиш? Аз пиша писма и ги казвам като цяло на турската полиция. А ти какво мислиш за спектакъла? За спектакъла мисля, че стана много добре. Инициативата е посветена на 151 години от обесването на Васил Левски. Внезапно ветровете млъкват, колвачницата става тишина, угасва всичко, над земята мръква, изчезва даже людската тъга, обезлюдена и сама изгаря. И само знамената досега очакват още своите байрактари. Няма как да не помним вълнуващия разказ «Апостолът в Премеждие» за неустрашимостта и хладнокръвието на Дякон Левски.